Привет на всички в тази хубава слънчева неделя. Реших днес да направя едно видео стил влог с този дизелов красавец. Отиваме към едно благотворително събитие, което ще се състои на летище Буховци. Там ще отидем да се забавляваме, ще покараме малко свободно драг състезание с благотворителна цел. Най-важното е, че отиваме да помогнем и се забавляваме едновременно. И така приключва този топъл слънчев ден, изпълнен с яка емоция, яко гонки, яко дрифт, яки коли, кар аудио. Ако чувате, може би те продължават яко с дрифта. Но в крайна сметка важното е, че всичко беше с благотворителна цел, добра кауза. Надяваме се да сме успели да помогнем с колко се може повече средства. И хубав ден ви желая на всички, а ако случайно ви е харесало това видео, ще се радвам да ударите един лайк и отдолу да цъкнете едно коментарче. Айде, със здраве!